Здравейте, честит 8 март и добре дошли на нашия празничен концерт. По повод кой беше празника на Краконжелите и така нататък, семейство Адамс. Днес програмата е разнообразна, за който има програми, може да види, за който няма да се наслади на тази изненада, която няма да се случи друг път в този месец. Програмата е с песни от близкото минало, далечното минало и без никакви претенции. Надяваме се да ви хареса. Ако ви хареса нещо, пляскайте. Ако не, пак.